Здравейте, приятели! Казвам се Елица и добре дошли в моят нов канал. В моят канал ще намерите клипчета абсолютно и само за тенисна маса. В този канал ще ви казвам интересни факти за известни личности в тенисна маса и мога да ви показвам клипчета как играя. А сега мисля да започваме и да продължаваме към темата, която съм ви измислила днес. Днес ще ви разкажа за тенисистът Ма Лонг или така нареченият диктатор в тениса на маса. Всеки, който се интересува от тенисна маса, знае, че китайците са родени за този спорт, а най-известното име сред тях е това на Ма Лонг. Това е състезателят, който се задържа цели 64 месеца под номер 1 в класирането при мъжете, от които 34 последователни, повече от всеки друг играч в тениса на маса. Наричат го диктаторът на световния тур на Международната федерация по тенис на маса, тъй като печели 5 поредни турнира, като в тях постига поредица от цели 35 сета без загуба. Капитан е на националния отбор на Китай в този спорт, а общо има 28 титли от тура. След златния си олимпийски медал на сингъл в Рио де Жанейро, Ма Лонг става едва петия играч, който постига големия шлем в тениса на маса. Злато от Олимпийски игри, световно първенство и световна купа. Заедно с Ян Ове Валднер, Лиу Гуолианг, Конг Лингуи и Жанг Жик. Освен това, Лонг е първия състезател при мъжете от общо двама в света, който е печелил всички възможни титли на сингъл в тениса на маса. Това кара повечето специалисти да го считат за най-великия играч на всички времена в този спорт. Какъв е игровия стил на Ма Лонг ли? Сега ще ви кажа. Китайският тенисист играе преимуществено с дясната си ръка и е считан за най-добрия нападател при изпълнение на форхенд в историята на тениса на маса. Стилът му е най-доброто олицетворение на модерната стратегия за изиграване на трета топка от близко разстояние. В началото на кариерата си се ориентира към играта от форхенд с мощен лоуп, а бекхенд да използва само за контролирани връщания на топчето към противника. С напредване на кариерата си той придобива много по-голяма увереност при използването на бекхенд за защита и за атака. Ма Лонг е известен със своят богат тактически арсенал и още след първите разигравания усеща играта на противника си, адаптирайки се бързо към нея. Сервизът му изглежда като конвенционален, но всъщност това е визуална измама. С едно много финно движение на ръката, Ма придава доста силно въртене на топчето и така то придобива много необичайна траектория. Наред с това, играчът притежава много бързи крака, което го прави много труден за изваждане от правилната позиция. Така той успява да проследи наглед невъзможни топчета и след това поема контрол над ситуациите, които изглеждат непосилни за много от останалите състезатели. Лонг е и най-добрият в китайския отбор в изпълнението на отсечено блокиране на атаките на противниците си, което води до изключително силен спин на пинг-понга и нерядко може да се види как топчето пада в противниковата половина и се връща в полето на защитаващия се Ма Лонг, без да е отиграно от опонента му. Това е едно от най-силните му оръжия и често противниците му заявяват след мачовете, че просто са се чувствали объркани и не са намирали решение на казуса, пред който ги е поставял Ма. Това беше всичко от мен за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и поне малко да сте научили за тенисистът Ма Лонг и неговата игра.
Казвам ви, че тепърва ще снимам в този канал. Има все още да правя доста клипчета, така че на който му е интересно, може да ги гледа. Всяка неделя ще качвам и се надявам да ви харесат клипчетата, които ще направя. Така че ще бъдат изненада. Останете и гледайте, за да разберете кои ще са следващите клипчета. Ако ви харесват клипчетата ми, може да пишете долу в коментарите какви следващи да правя. За кой тенисист искате да напиша нещо интересно, 10 факта, историята на този тенисист и така нататък. Също ще снимам мои клипчета, аз как играя тенис на маса, защото много обичам да играя. Ще ви снимам как играя тенис на маса, да видите моят потенциал, така да го кажа. Как хода на различни турнири, защото също обичам да хода на турнири и много се забавлявам. Така че да, надявам се и вие да сте се забавлявали. Ако сте се забавлявали, натиснете лайка, абонирайте се за канала ми и също така натиснете камбанката на всички. Така че пожелавам ви приятен ден, хубав ден и всяка неделя очаквайте ново видео. Чао!